Здравейте, тиктокаджи, здравейте колегоречи, хади бакин, пусни се едно кафенце и дай да видим какво каза ръководителят на агенцията за бежанците към ООН. Филипе Гранде на събранието на ООН в Женева онзи ден. Той призова страните да премахнат ограниченията по границите си, които налагат заради бежанците. По негови думи, те са неефективни, безполезни и незаконни. Това той каза в обращението си към 150-те министри и дипломати, които бяха на събранието на ООН в Женева онзи ден. И продължи. В света има над 125 милиона бежанци, които са разселени от домовете им. Поначало не се фокусирайте върху своите собствени граници, а нека да се опитаме да разберем защо тези хора напускат своите домове, защо бягат от родините си. Ами дай аз горбечета да му кажа защо се увеличава броят на бежанците през последните години. Явно там няма да се сетят или не искат да го разберат. Та техните господари от Америка за последните 20 години опустошиха няколко държави в Близкия изток. А от тези 125 милиона бежанци, за които споменава Филипе, 7 милиона са палестинци, над 15 милиона са сирийците, горе-долу 7-8 милиона са иракчаните, да не говорим пък за либийците. Господарите на ООН от Америка просто опустошиха родините и къщите на тези хора там. А и от тогава насам не се спират да чувъркат кошера в Близкия изток. А и не само там. А докато поощряват едните да нападат другите, нито войните ще секнат, нито бежанците. Никой ли на Запад не вижда какви ги върши Израел? И с каква цел го прави? Никой ли не предусеща на Запад, че ако на Иран се спретне една персийска пролет, каквото беше извършена при арабите, светът ще потъне в невиждан хаос. А мечтата на Израел в последно време е именно това – да въвлече Иран в една война. В една война, която тя самата няма да воюва, а ще воюват американците вместо нея. И при един такъв развил се сценарий, въобще някой прави ли си сметка какво ще се случи? Какво ще се случи, ако едни 10, 15, 20% от 95 милионното население на Иран хукне да се спасява към Европата? Европа може ли да ги поеме? Да не говорим за България, която е с 5 милиона население, 2 милиона от които са пенсионери вече. Или пък всичките ще ги оставят там и България ще я превърнат в бежански лагер. Господин Филипе Гранде, колко още бежанци може да поеме България? Колко бежанци още може да поеме Европа? Та решението, господин Филипе, не е да се отворят границите за бежанците. Това не е решение. Решението е да се озаптят уния 2-3 държави, заради които са 90% от проблемите из света. Решението е властимащите да се отворят очите и да предотвратяват вече подобни конфликти. Но това няма как да стане, поощрявайки само едната страна на проблема. А войната в Украйна въобще можеше и да я няма. Ако всички бяхте седнали на една маса и реално бяхте търсили решение на проблема. Никой не го направи. Вашите господари просто искаха там да има една война. Най-малко половината от тези 120 милиона бежанци можеше и да ги няма, ако вашите приятели, вашите съюзници не ламтяха за всички благини на света. Ако не се опитваха да разнасят гниещата и разгагащата си демокрация на другите народи. Но след като ги има вече тези войни, нека тези, които ги разпалват, да отворят своите граници за тях. Или пък вие, господин Филипе от ООН, сложете тежестта си като организация. Там, където има конфликти, създайте една зона за сигурност, където да се приютят местните бягащи от войната в страната си. Пратете там военни, които да осигурят прехраната и сигурността на тези хора там, а не да ги влачите хората из целия свят. Светът и такива организации като вашата ООН не трябва да си затварят очите за безчинствата на 2-3 държави. Светът и такива организации като вашата ООН не трябва да си затварят очите за безчинствата на 2-3 държави. И това важи най-вече за западните управници, които със своето бездушие, безгласие превръщат Европа в едно блато, в едно гето. На другите, на вашите съюзници, не им пука за проблемите, които ги имаме тук. Европа да не си мислят, че на американците им пука за Европа. Те са на хиляди километри там отвъд океана. И двама-трима бежанци я се доберат до там и я не. Другите милиони остават тук, в Европата. Затова европейските управници трябва да вземат своята съдба в своите си ръце. От американците файда няма. Живи, здрави и до нови срещи!